Здравейте хора, лудото мамче е с вас. След дълга кулинарна пауза се връщаме отново в ефира на YouTube с едно много вкусно и сладко изкушение. Мой прочит за бърза и лесна торта. Тук е момента, в който ще кажа всички сладкари и всички такива гурута, които знаят как се правят сладки торти, пастички, бухтички и такива тим работи, моля, не дейте да давате вашето адекватно мнение, може да ме пропуснете и да не гледате това видео, защото аз съм решила днес да импровизирам. Тортата е на око, времето за приготвяне е бързо, а резултатът всъщност е изключително вкусен. За нашата импровизирана бърза тортичка ще ни трябва сметана, маскарпоне, крема сирене и аз използвах бисков крем, но ако вие не сте ценители и не ви харесва този вкус на карамелини бисквити, може да го замените с течен шоколад или някакъв друг вкус по ваш избор. Затова казвам, че тортата е импровизирана, защото всеки може да се нагласи според неговия вкус. Ако не ви е достатъчно сладичко, може да добавите пудра захар, за да ви е сладко толкова, колкото вие прецените. Стъпките са лесни. Разбивате маскарпонето с крема сирането и крема по ваш избор, който е като вкус, в случая бисков. Разбивате сметаната, смесвате двете смеси и бъркате, докато се получи пухкав крем. Опитвате си го и ако пак не ви е достатъчно сладичък, може да се добавите. На мен беше добре. Не съм сладкар и нямам такова образование. Десертите не са най-силната ми страна в кухнята, но пък не ми липсва грам желание да пробвам и да експериментирам. За основа на моята торта използвах бишкоти, които се използват при направата на тирамису. Леснички са за работа с тях и умекват много бързо. Потапям ги в смес от прясно мляко и какао с малко пудра захар и ги нареждам върху дъното на една тавичка. И сега да ви кажа нещо под секрет. Понеже телефонът, с който снимам, е и телефонът, с който си върши с задълженията, виждате кадър, в който крема вече се е озовал върху тортата. Това е защото моят скъп съпруг реши да ме звънне и видеото прекъсна. Но да, нареждате бишкотите, отгоре слагате от крема. Аз използвах също така да натруша порички от тези, които са с шоколадовия крем. Просто е така, защото ми се искаше да има нещо екстра към самата смес. След това редим втори ред с бишкоти, отгоре повтаряме отново с крем
и завършвам отново с натрушени бисквити. По-скоро то не е бисквити, ами са тези поръчки, които ги има в магазините. В България мисля, че им казваха финети. Имаше такава марка. Тук в Англия са от турския магазин просто някакви поръчки. Тук идва момент, в който ще вмъкна нещо за моя съпруг, ако все пак изгледа това видео. Скъпи ми съпружи, можеш да видиш нагледно как успявам да измажа перфектно моята торта отгоре, да я загладя така, както бих изгладила стените в нашия дом. Да видиш, че ставам все пак изпокойчик. Както винаги, моя милост не си прецени възможностите и съдовете и направи крем като за 2 торти, а не една. Но пък бишкотите стигаха за торта и половина, а не за 2. И сега какво да правим? Нали, новият тренд е Zero Waste на храната, така че и аз така реших да направя Zero Waste. Нищо не артисва. Ама понеже ми свидеше да дам крема да го изядат децата, понеже беше изключително вкусен, реших да експериментирам. Останалия крем и останалите бишкоти сложих в малки чашки, които стават просто казано бързо десерче, което хем да ти се ослади, да ти се иска да хапнеш още, хем пък да не ти се лепне и да кажеш, че после пак клинчето ти се е стегнало от сушилнята. И тук идва момента, в който бих искала да кажа следното. Благодаря на всички, които вече се абонирали за канала ми и гледате видеята ми с удоволствие, може би и без удоволствие. Проблема си е ваш. Също така искам да благодаря на всички тези от вас, които те първо ще се абонирате за канала ми и ще следите новите и хубави рецепти, които съм подготвила за новия сезон. С удоволствие ще споделяме моментите в нашия дом. А сега ви оставам с гледки как моите мълчугани правят точно това, което и ние правихме като деца. След като някой е изготвил нещо сладичко, да оближи бъркалките. Нови срещи! И благодаря, че бяхте с канала на Лудото мамче.